Заета, натоварена, без време за себе си. Знам как се чувстваш. Много често в забързаното ежедневие грижата за себе си остава на заден план, но не трябва да бъде така. В това видео ще ти покажа как да отделяш време за себе си, като балансираш между семейството, работата и личните си нужда без никакъв стрес. Днес ще говорим за тайм менеджмент техники, които ще ти помогнат да планираш времето си по-добре, как да намериш време за спорт, дори ако си много заета, и как да вмъкнеш хобитата и малките неща, които обичаш, в забързания си график. Да започваме! Първата стъпка към балансирано ежедневие е добрият тайм менеджмент. Без ясен план, денят ти ще се запълни с задачи, които може би не са приоритет. Как да планираш деня си ефективно? Първо, започни с метода 3 основни приоритета. Запиши само 3 ключови задачи за деня, вместо да правиш дълъг списък. Това ще ти помогне да останеш фокусирана, без да се чувстваш претоварена. Второ, блокиране на време. Раздели денят си на блокове. Работа, спорт, почивка, време за семейството. Ако не планираш време за себе си, винаги ще има нещо по-важно. И трето, кажи не на перфекционизма. Не е нужно всичко да е изпипано до съвършенство. Вместо това, направи най-важните неща и си позволи малки моменти на релакс. И запомни, ако не планираш време за себе си, никой друг няма да го направи вместо теб. Следваща стъпка е движението. Ако нямаш време за дълги тренировки, не се притеснявай, не ти трябват часове във фитнеса, за да се чувстваш добре. Ето няколко лесни начина да вкараш движение в деня си. Първо, мини тренировки. Между 5 до 10 минути. Не е нужно да тренираш по 1 час. Дори кратка тренировка сутрин или преди лягане ще има ефект. Второ, движение в ежедневието. Използвай стълбите вместо асансьор. Ходи пеша, прави разтягане, докато гледаш телевизия. Малките неща правят голяма разлика. И трето, тренирай докато правиш нещо друго. Например, слушай подкаст или гледай любимото си предаване, докато се раздвижваш. Важно е да движим тялото си, защото така се чувстваме по-енергични и продуктивни. И третото нещо е да намерим време за хобита и почивка. Грижата за себе си не е само спорт и хранене, тя е това, което ни носи удоволствие. Ето няколко идеи как да намерим време за хобита. 10-15 минути на ден, вместо да скролваш в социалните мрежи, отдели това време за четене, писане, рисуване или каквото ти носи радост. 2. Създай ритуал за себе си. Може да е сутрешно кафе в тишина, водене на дневник или малък спа ритуал вкъщи. Нещо, което да чакаш с нетърпение. И трето, не чакай свободно време. Направи си го сама. Ако не сложиш хобито си в графика, никога няма да имаш време за него. Дори 10 минути на ден за любимото ти занимание ще ти помогнат да се чувстваш добре. Грижата за себе си не е лукс, тя е необходимост. И ако искаш да си по-продуктивна, по-спокойна и по-щастлива, отделяй време за себе си без никакви огризения. Ако това видео ти е било полезно, натисни бутона лайк, абонирай се за канала и сподели в коментарите как отделяш време за себе си. До скоро!